Какво, няма ли някакъв нов протест, дето се случи, бе? Някой бой. Добро утро, София! Аз съм Правда Правданова. Аз съм Бабрил Бабрилов и вие сте шутините на седмицата. Така, стойте, внимание, важните новини от седмицата. Румен Радев влиза в политиката. Май влиза в политиката. Ще има интервю и ще разкаже дали влиза. То ще е по БНТ и Радев ще говори. Азис разцепи на две! Нацията, не знам какво си помислихте. Аз съм изключително покрусена все още от новината за неговата сватба. И аз за това събрах Бил Гейтс и Марк Зукербърг на едно място. Вие какво си мислите? Да ми трябват всичките компютърджи, за да му взема голите снимки, които той на мен ми иска да праща. Извинете за това включване на Саща. Простете. По повод този стрес, една траурна новина. Най-голямото събитие в България ще смени датата си, а именно дербито Левски ЦСК. И що? Заради някакви си избори. Дребни неща. Новина за всички меракли! Бела Хадид е отново необвързана, така че има един много малък прозорец от време, в който можете да действате. Пращайте снимки на пътладжаните си, а за всички чичковци и некбирдове, които бата, аз няма да я докоса дори с пръст, дори ми се цопне гола в леглото, нея да я погледна. Покривайте се. Същото тя идва. И обратно на спорта, а именно бойните спортове. Мъж се сби с трамвай на релса или някаква друга инфраструктура в Русенско. Не е много ясно, но е ясно, че полицията е впрегнала всичките си сили да го издирва. И ако мислите, че боя от релсата му е много, само почакайте да го хванат. Молим всички полицаи да си вършат работата смело и всички изнасилвачи, престъпници и убийци да си изчакат реда за издирване. Има по-важни неща. Като например предстоят порно-оскарите, да видя моята приятелка Диана Габровска дали ще вземе да спечели. Аз се опитах, ама не ме приеха тия нещастници. Приятелки, предателки, Мая. За какво са ти врагове с такива приятели? Благодарим ви, че бяхте с нас. Аз съм Правда Правданова. Аз съм Бабрил Бабрилов. Нашата мисия е шутовска емисия. Айде да ме снимаш за Хадид. Добре.